Ремонт за 5000 евро. От сервиза ти казват, че болт за 12 евро е причината. Ето 5 реални случаи на части с смешна цена, които могат да счупят двигателя ти. Последният е най-фрапантен. Номер 5. Термостат при Mercedes W202. Мерцедес предизвиква кампания, свързана с много чести повреди на гарнитурата на главата. Производителят на тази част, Виктор Рейнс, получава огромен хейт и губи много корпоративни клиенти. Истината. Термостатите на тази платформа отварят в неподходящо време, резултатът катастрофален. Номер 4. Ангренажен обтегач при 1.9 TDI. На Балканския полуостров има над 50 000 регистрирани коли с този двигател, които са скъсали ангренажа си и се е наложило смяна на глава или цял двигател. В ранните години производителите пестят от материали за тази част, което я прави некачествена, щом влезе в експлоатация. Номер 3. Шкода Октавия втора генерация 2.0 TD и пластмасови фланци за антифриз. Комбинацията метал-пластмаса дава един резултат – стопена пластмаса при нагряване на метала. Същото се случва и при Шкода, което води до много изтекал антифриз и прегрени двигатели. Номер 2. BMW E910. PSV клапан при бензинов двигател N52. При повреда клапана започва да смуче масло, което по-късно се изгаря и оставя ключови компоненти без смазване. Номер 1. BMW E60. Уплътнение на маслената помпа. Маслената помпа спира да прави достатъчно налягане и всички ключови компоненти остават без мазане, като първо страда турбината. Последвайте ни за още полезни съвети.